Днес ще си говорим за двойниците на Путин, схемите на Цончо Канев, кандидат-кметът на София Васил Терзиев и информационна агенция ПИК. Останете до край. Разбира се, на първо място, за да мога да се развивам, дайте ми един хубав съб, дайте ми, ударете ми една камбанка, така да я раздрусате хубаво, за да ви излизат абсолютно всички мои нови видеа, първи на фида и въобще да ви се показват в този несправедлив YouTube алгоритъм. Това е начинът аз да продължа да раста тук като влогър и човек, който ръси мозъци от нищото. Всеки път, когато сядам да пиша новия си сценарий, си казвам: Стефане, този път просто няма да пишеш за Възраждане. И всеки път тия борци за българска зависимост ми дават нови и нови поводи да ги правя сами да си говорят. Обикновено има 4 най-чести варианта, защо бих ги намесил. Екзалтиран статус на Костя, вдъхновен от живота и делото на Адолф Хитлер, зулум, протест с 9 души или поредно жестоко несъответствие между дела и думи на който и да е възрожденец. И именно защото даваш такива гигантски заявки, окупирайки български светини като националните ни герои, знамето ни, името на най-романтичния период от цялата ни история, ти трябва да си безупречен пример за същите неща. Трябва да няма къде да ти пипне да пич. Трябва да се отличаваш от всички останали организации или партии с ненарушими принципи, доблест, визионерство, желание за народно обединение. Тук като и Хептен ви бяга, но най-най-най на първо място човеколюбие. На теб ти излиза прякор копейка. Толкова. Смешно. И въпреки всичко това, партията продължава да трупа доверие и да качва по някой друг процент, като вече дори немаргинални прослойки от обществото се припознават с нея. Затова причините всъщност са много. Като започнем от пасивността на останалите партии и липсата на желание за битка срещу дезинформацията, минем през липсата на умна, четяща, възпитана и истинска патриотична, а не патриотарска алтернатива в политическия спектър, и завършим с постоянното подклаждане на най-голямата слабост на българина. Да търси причините за клетото си състояние не в себе си, а във външни фактори. Европейски съюз, НАТО, САЩ, гей паради, но най-напърво място – ваксини, 5G антени и някакъв дядо на 92, който най-вероятно списа с катетър против нощни напикавания и силно го боли швепса за някаква бедна постсъветска страна с дял точно 0,1% от световната икономика. Тази тема е изключително дълга и не за в момента, сега е време за поредното дяволско противоречие на един пишман възрожденец. Синът на Цончо Ганев носи гордото българско възрожденско име Силвестър. За къде с това име, граждане следовател? Само един горестен родолюбец може да кръсти поколението си така, но това, разбира се, далеч не е най-малкият проблем в семейство Ганев. Добре, че имаме кадърни пичове като Бърт.бг, които вършат работа като за 7 институции понякога, и в следващите няколко минути ще се опирам на техни разследвания. Миналата година синът на Цончо на 17 години придобива столичен апартамент за около 200 000 лева. Ще кажете, супер! Момчето си бачка сигурно, печели, кадърно е, на 13 сигурно вече е развил няколко бизнеса, има пари, угажда си. Като видиш обаче квадратите и цената, излиза някъде около 1100 евро на квадрат за ново строителство. Само това като го видиш, ти става ясно, че измамата е грозна. Знаем отлично, че политиците у нас са пословични със своите уникални сделки на имотния пазар. Припомням, Деси Атанасова през 2021 декларира 350 квадратов имот, закупен през 2014 на цена от 87 хиляди лева. Смятам ви го сега, да не се тормозите вие, излиза около 250 лева на квадратен метър, ръшли. Дори през 2014-та това е около 6 пъти по-малко от пазарната цена. Е, вие срам, да крадете от хорския труд! Просто денят няма да ми стигне, брато, ако си отворя устата за веждичката, за краси пет тераси и други знайни и незнайни гурута в изгодните сделки. Това са хора, абе, само хубави хора, бе, само за благото на нацията се бачка, и те никого не искат да избацат помежду другото. Ние просто смъртните да търсим двустайка в Малашевци за 200 евра. Мерси. Следващ момент в декорациите на Цончо, където
пазителят на лева има влогове, разбира се, в какво, в евро, такава сума, каквато е платена за апартамента, не присъства. При все, че Силвестър на 17 ипотечен кредит не може да изтегли, откъде според вас семейство Ганеви имат едни такива недекларирани джобни от порядъка на 200 000 лева? До сега изчислявам нерегистрираната печалба. Разбира се, че от тъщата на Цончо. Мирише ми на командировка в централния софийски затвор. Тъщата на Цончо, Силвия Александрова, е била шеф на акционерното дружество Златни пясъци при управлението на царя и зам областен управител на Варна при кабинета на Стефан Янев. През 2005-та държавната Златни пясъци ад, разбирай Силвето, осигурява на дъщерите си тризонет на златните от 350 квадрата на цена от 77 000 лева. Ся. Да, нали? То верно балон, ама дори 2005-та 350 квадрата за 77к е тежка схема, батко. Ма тежка, тежка. След серия от подялби, дарения и сделки между майката и сестрите, през 2020 същия тризонет е продаден на цена от около 400 000 лева. Така малко, като си затворя едното око и малко, така някак си ми се примрежват едни 300 свежи кава в семейство Ганеви само година преди покупката на 17 годишния Силвестър. Цончо, ти съвсем заврян зайци станал, бе, бойтомче. Ми открадни нещо и ти като хората най-накрая, бе. Е, това е... Просто е самота. Бащената линия в рода Ганеви трябва да удари с патриархален юмрук по масата и да се покаже кой коли, кой беси и кой носи хляба. И следващия път, като пишеш в гневен статус, родолюбие все пак е хубаво и да не го изписваш с грешка. И тъй като намесихме в уравнението името на вече 18 годишния Силвестър, както в случая с кандидат-кметът на София Васил Терзиев, чието роднини са били част от ДС, така и в този случай ни най-малко не можем да виним за нещо синът на Цончо. Децата не носят вина или отговорно за делата на своите родители. Силвестър може да е будно и четящо момче даже, а и нищо чудо според мен на местните избори на есен да даде гласа си за ПП-ДБ. То под един покрив с Цончо 24-7, в един момент това ще е най-малкото, което можеш да направиш. По-същественото, което изниква като въпрос, е как всъщност възпитава поколението си патриот номер 2 на републиката. Например, ако малкият Силвестър едно време е бил приспиван с четене на драматургия от Добри Войников, или пък са му надбивали в канчето великите успехи на първата българска държава, далеч по-малка е вероятността детето да се обсеби от певица от точно определен род. Музикален жанр. Иначе аз да мълча, понеже на моята абитуренска бях наел автобус за класа си и бях накарал мои се ученички да направят плакат с надпис А клас евреи, храна, пари, всичко ни свиди. Много ефектно. Не знам кой даскал тогава ми е позволил да съм толкова откровенно прост и да си създавам такива емблематични компромати. Ходи после обяснявай, че просто си имал такъв вътрешен черен хумор в класа си, а не си бил антисемит. Силви горе главата, брат, хич да не те брига какво говори някакъв льолю в YouTube, както видя други на 18 хептен не са били цвете за мирисане. Пускай преслава и Путин и тесни. Остро. Известно е, че аз пари нямам. Ясно, че тук спонсори трябва. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefroma@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. Хора, никога не съм харесвал конспирации или някакви алтернативни истини. Според мен Хитлер не е избягал от бункера в Берлин, за да изживее старините си на някой остров. Нил Армстронг не е излязъл от снимачно студио в Холивуд след кадрите му на Луната и положително Земята е сфера, а не куп донат. Коледна играчка, която като я раздрушаш и се задвижва от някакви снежинки. Има обаче една конспирация, която за първи път проби неверието ми. След една от последните публични появи на Вова съм все по-склонен да си
мисля, че този непреклонен хуманист не прави никакво изключение от Сталин, Садам Хюсейн, Ким Чен Ун и има поне няколко двойника за различни случаи. Миналата седмица този конкретен Путин посети Дагестан и имаше твърде топло отношение към някои рандоми, което пък завърши дори с целуване на малка горда дагестанка. Само припомням, говорим за абсолютно същия човек, който 2 години по-рано държа Макрон на поне едно 15 метра, за да не го застигне случайно ковида, а всички посетители в Кремъл трябваше да минават десетки тестове и анализи. Става все по-трудно даже да повярваме, че има само един Путин и от факта, че при визитата в Дагестан той поздравява всички мъже, които отговарят за сигурността му, а това е нещо изключително непривично за оригиналния Путин. Да не говорим, че даже на единия му оправя униформата. Но да не търсим подводателя, може просто човека пък да е преценил, че е уместно да го погали по топките. Ако приемем, че просто човекът е победил параноята си с усърдна работа при психиатър и когнитивно-поведенческа терапия, как можем да обясним тогава как изглежда той в Кремъл само ден преди визитата му в Дагестан? Кадиров публикува снимка от тогава, на която Путин изглежда видимо по-болнав и изпръхнал на фона на подобрената му, назобана и наджасана с филтри версия. Вижте внимателно и кажете, филмирам ли се или не. Второто лице според мен е далеч по-издуто и има разлика също във формата на устата. Тези подозрения са допълнително разпалени от много украински медии и политици, за съжаление дори благодарение на дезинформация. Съветникът на министъра на вътрешните работи Антон Герашенко тази година публикува колаж с 3 вариации на брадичката на Путин. При първата е изпъната, при втората виси като ръкав на магиосник, при третата е леко по средата. Да, разлики има и подозрения също има, но първата снимка не е от 2023, а от 2020. Имам си моите си трикове да издиря същата снимка в сайта на ТАСС 3 години по-рано и трудно руската медия ще се здобие с снимка от бъдещето. По принцип. На втората снимка зоната под брадичката виси значително повече, но първо има 3 години разлика от първата, дори диктаторите стареят, а и снимката не е от Севастопол, а от Мариупол, по същото време, когато е направена и третата. Сравнявайки първата и втората, трябва да отчетем и факта, че Путин на тях има различни лицеви експресии. Само третата снимка е достоверна и отсъства дезинформация от нея. Тя и втората са от посещението на Путин в Мариупол март 2023, за което също има тежки съмнения, не е ли пратил двойника си в толкова рискова зона. Друг момент са ушните миди на Путин, за които се твърди, че постоянно се променят. Много трудно ми беше аз да видя някаква усезаема разлика, а и след 5-минутно взиране в уши на президент поставих под съмнение здравата си психика. Едно обаче е ясно. Успоредно с неуспешните опити за преврат в Русия, оригиналният Путин не вярвам да му се рисува Спонж Боб на конференции в Москва. Не се наемам да кажа със сигурност има ли, няма ли бат Путин войници, но се наемам да кажа, че окаже ли се един ден това е истина и малко няма да се учудя или да се усъмня в кремълската извратеност. През изминалата седмица доста се и шумя за роднините на столичния кандидат кмет от ППДБ Васил Терзиев и техните връзки с ДС. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Знаете, че на мен тази тема ми е изключително болна, иначе не бих направил цяла поредица за историята на БКП и тежката сянка на компартията и до наши дни. Сигурно повече от всички ненавиждам комунистическата номенклатура и диктатура. В конкретния случай обаче има и 3 истини, които тежат с еднаква сила. Никой не си избира родителите, нито Васил Терзиев е избрал своите, нито Силвестър е избрал Цончо Ганев. Разговорът за обвързаността на политически лица или техни родини с структури на БКП е нужен, но и съвършенно закъснял. За пореден път отваряме старата рана за неосъществената лустрация, под лустрация разбирай несъстоялото се изолиране на бивши агенти или техни родини от властта. Не е малка част от хората, които зяят сега против роднините на Терзиев, същите те 30 години проспаха възможността за декомунизация и не посмяха да държат агенти
агентите на ДС надалеч от кокала. Нещата не могат също да се гледат толкова едностранчиво, като щом е сътрудничал, значи е мърша, щом не е сътрудничал, значи е ангел. При все, че тук дори не говорим за него самия, а за хора от неговата фамилия. От друга страна, издигането на Терезиев противоречи дори на такива отявлени антикомунисти като ДСБ, които 10 години по-рано възроптаха срещу столичния зам кмет от ГЕРБ Дончо Барбалов, чийто баща, разбираш ли, бил от ДС. Трябва и малко лъжа! Очевидно е, че кадровата политика на столичната община е ръководена от премиера Бойко Борисов, който има последователно поведение за реабилитация на тайните служби на комунистическия режим. Това заявява шефът на Софийската организация на ДСБ Атанас Атанасов. Винаги трябва да се внимава какво се говори в политиката, господин Атанасов, че може 10 години по-късно някой влогър да ви изкопае решина и да посочи дори на вашите гласоподаватели колко двоен е той понякога. Факт е обаче, че съм респектиран от моменти в биографията му. Терезиев е един от най-успешните родни предприемачи, съосновател на софтуерната компания Телерик, продадена през 2014 за 260 милиона долара. Аз като продам компания за 260 милиона, ще дойда да ви се обадя. Не знам обаче какъв е произходът на стартовия му капитал и няма ли той връзка с някакво наследство от ДС роднините му. Ако имам някакви притеснения за личността му, то те не биха били за личните му качества, а единствено за това дали е self-made или DC-made. Това е въпросът. That is the question. Хубаво е, че Терзиев има ясно мнение и не шикалкави по темата. Това нещо не бива никога да се повтаря. Това е голям грях. И това нещо е смазало българския народ. Той е твърдо за лустрация, но пък е за криминализирането на показването на досиетата, които не са в архива. Доста от досиетата на някои публични личности, например, са прочистени именно при такива вадения от архива и моята логика е, че трябва да се покажат всички досиета и да се разбере цялата истина веднъж завинаги, дори с цената на няколко обидени публични личности повече, защото ако не го направим, неслучилият се разговор ще си остане неслучил се. Терзиев има и друга яка идея. Една много важна част, освен закона за лустрацията и криминализирането на появяването по-късно на досиета, които не са в архива, и темата за създаването на музей за комунистическия режим. Що за политика е това? Yes, fucking yes! Аз ще късам билетчета отпред направо. Ви трябва да мрете! Ви сте мъжи, трябва ли? Не всички обаче са вдъхновени от кандидатурата на ППДБ за кмет. По друго мнение има острото перо Радо Василев, за когото отлично знаем, че службата и кариерата винаги са били на последно място в неговите потребности и никога не се е ориентирал какво да говори по това откъде духа вятър. Не се прави Телерик така без червените куфърчета. Повярвайте ми, не много IT-та са направили фирма, която се продава за 300 милиона или 200 милиона. Впечатлен съм от високия изказ на тази будна родна интелигенция и на просто безпогрешната аргументация, защо Терзиев и Борис Бонев не са нашите хора. На София и трябва шериф. На София ни трябва драг куин и единия ще оглавява общинския съвет. Аз ще го наричам то, за да не го обида, нали, полова неутралност трябва да има. Другия ще взима кмет на София, до сега IT сектора управлява компютърни системи. Няма как да стане. Като слушам това смучене от пръсти, направо искам да рейч квитна като Бойко. На Република България и нейните законови уредби. Всичко това за мен показва. Някак си ми е трудно да взема на сериозно човек, чието два най-големи пика в кариерата са всъщност премятането на две партии, а и на везната слагам това, че ренегатът пие аериан със сламка. Майко, прави си селфита с чантичка като 17 годишно момче с бушуващи хормони, все още не заровил кокълче в градина на своя съученичка, или пък се въобразява на Попа и моряка, при все, че стремежът му към фигура на човек от бодибилдинга, стига по-скоро до формите на гросмайстор по шах. Има напредък. Напредък има, но няма вдъхновение. Терзиев се закани, че иска да получава заплата от 1 лев, ако бъде избран за кмет. Някой би казал тука, популистко и това е тип, вижте колко съм по-печен от другите. От друга страна, както видяхме, пичът се е начесал на масрафа и хич не го брига за няколкото палки кметска заплата. С две думи, може и да не е перфектният кандидат за хората, които желаят промяна за столицата ни, може и да има и по-подготвени, по-вещи или с по-малко роднини ченгета. Обаче това е кандидат кметът на тези политически сили, това ни се дава на гласоподавателите. Нито ще се оттегли, нито ако се издигне втори кандидат от подобна политическа прослойка, ще стане нещо лап. Просто ще доведе до поредното разцепление на вота, а това разцепление се появява постоянно като някакво отвратително дежавю, в което живеем. Аз на местните избори искам поне да опитам да получа в София нещо различно от ремонти на ремонта, кални междублокови пространства и коли, които ако нямат къде, биха ми паркирали в хола.
Мерси. Информационна агенция ПИК безспорно е този коректив, от който всички имаме нужда, и тази пътеводна звезда на небосклона в българската журналистика, към която всички, разбира се, трябва да се стремим. Трябва и малко лъжа! Отлично знаем, че това е най-смелата медия и безспорно на нея дължим най-знаковите разследвания в последните години. За какво лъжиш хората, бе? На първо място от последните дни за мен е разследване, озаглавено «Циркът е пълен». Депутати от ППДБ седнаха да похапнат. Кадрите са изключително съществени и не знам защо нямат място в централната емисия новини. На тази маса точно сервираха поръчката на Настимир Ананиев, а всъщност това е второто, защото виждам, че тук отсервира сервитьорката. Добре, че бат Недялков, собственика на ПИК, е лепнал една табела Breaking News. Да не вземеш да се объркаш нещо, че това е просто някакво видео от детенце, на което са дали камера и са пратили на Витушка да се пречка в краката на хора, които поне правят някакво БВП. Така е, обедно време. Как може спешно заседание на партийната група да се провежда по обедно време? Това не мога да го разбера. Не искам да гледам кой колко изял и колко изпил. Това не ме интересува. Само припомням, че за този шедьовър някой е взел пари. И по-лошото, някой е платил. Друг свиден момент от последните дни, разбира се, отново с табелката Breaking News, когато дама с микрофон на ПИК изчаква Петков да се наснима с някакви младежи като абсолютен чат. Интересът е много голям. Все пак това са бъдещи избиратели. Те малко е пътят, ама няма проблем. Ето ви смокиновия лист, заповядайте. Много ви харесва, извинявайте. Ама и смокиновия лист. Да, извинявайте. Просто. И за финал клетницата оставя някакви листа по колата, с която Петков си тръгва. Ето тук ви го оставям. Да може да се крие. С тази фамозна новина гръмкото заглавие беше неизбежно. Уникално шоу в ПИК. Преследват Кирил Петков с смокинов лист. Той избяга с фиачето. За мен абсолютният лидер остава заглавието за Терзиев и Бонев. Просто тати и просто зати. ПИК е пословичен и в лъскането на имиджа на бившия ни главен прокурор Иван Гешев. Уволняват Гешев за слово, за истина. Господин Гешев, между другото, от единствения човек с неограничена власт в държавата, се превърна в поредния Facebook войн с писане на няколко статуса дневно и даже собствен хаштаг. Да изметем политическия буклук. Точно на време се разметохте, господин Гешев, когато от вас зависи само колко лайка ще съберете, а не авторитета на цялата съдебна власт. Сети са Марадо са побараш. И мога кажа. ПИК обича да излива похвали по едни и помия върху други, а бат Недялко е пословичен със своите пируети, палачинки и изненадващи обръщалки в позицията на медията, в зависимост от това кой е силният на деня и кой би дал повече пари, за да може да се настроят най-податливите на фалшиви новини обществени прослойки. А наш Недялко най-мрази, ако нещо, що годе адекватно, се опитва да се формира в обществото, било то партия, неправителствена организация или дори отделен човек. Тогава изливането на фекалии напомня на това на 110 химически туалетни след концертна банда, събрала на стадион 40 000 души, до един преяли преди концерта с боб, яйца, люто, кайма и засладили за десерт с по един буркан лаксатинил фрукт, слабителен мармалад. Не е мъжко. ПИК далеч не е единствената медия, която прави промивка на най-непросветените и лесно манипулируеми съграждани, но тя го прави най-безцеремонно, най-арогантно и най-безочливо. Ясно е, че във всяка страна има таблоиди, но докато ние се надсмиваме снисходително, паралелната реалност на ПИК е всъщност истинската реалност за някои наши сънародници. Води се истинска хибридна война за умовете на най-уязвимата в ментален аспект прослойка гласоподаватели посредством тотално маргинализиране на печата. И когато тяхната политическа позиция не може да бъде повлияна с факти, то това налага това да става с дезинформация, умишлено подвеждане и сензационност. И не, не сме безсилни. Единственото оръжие срещу дезинформацията е информацията. Следващия път, когато видите ваш довертив роднина да отваря този сайт, пък отделете му 2-3 минутки да му обясните 2-3 неща. Повярвайте, за всички нас има значение дали ще го направите.
Печага, това беше третия епизод на поредицата ми Тука е така, в която, както виждате, коментирам всичко актуално и правя един такъв своеобразен мой обзор на нещата, които се случват у нас и по света. Ако искате тази поредица да продължи и то да тя да се завръща с все по-голямо качество и все по-голямо количество отново и отново, подкрепете ме в Patreon, станете мой абонат там, гледайте всички видеа първи, преди аудиторията в YouTube и, разбира се, пък ако не искате да станете мой месечен абонат в Patreon, може да ме подкрепите с еднократно дарение посредством Revolut, PayPal и бутона YouTube Thanks. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни. Благодаря.